Здравейте отново! В днешното видео ще видите как да си направите този супер драматичен, опушен вечерен грим в комбинация с тъмни устни. Ако ви харесва и искате да разберете как го направих, останете с мен и не забравяйте да се абонирате! Ще започна като използвам този матиран бежов цвят със студен подтон. Има лека нотка на сиво. Него ще го нанеса в сгъвката на клепача, просто за да я подчертая и да направя очите да изглеждат леко по-задълбочени. След което ще използвам лилав молив за очи във вътрешната част на окото и леко ще го втрия измежду миглите и под окото. След което ще използвам малка четка за прецизност, която ще изтегля съвсем малко от молива, който нанесох, и по този начин ще издължа окото, задавайки котешка очна линия, и след което ще опуша самия молив. Върху него ще използвам тази перлен светло-лилав цвят. Много е интересен. Има леко хладна сребриста нотка в него, но преди всичко е лилав. Ще го използвам, за да опуша и да разнеса молива, който вече нанесох. И по този начин ще го направя и леко по-перлен. След което преминавам към този матиран, тъмно-лилав, наситен нюанс, който ще използвам отново със същата прецизна четка, за да го нанеса в края на окото и в началото на окото. Малко по-необичайно място за нас, не тъй като обикновено слагаме по-светъл цвят в началото. Но този път ще ви покажа една по-различна техника, с която да създадете по-драматичен ефект. Ще използвам и малко по-прецизна мека четка, с която да разнеса добре линиите, които вече нанесох, и използвайки от същия бежов нюанс, който ползвах в началото, ще прелея сенките в сгъвката на клепача, като все пак ще се стремя да запазя и най-тъмните участъци в началото и края на окото. След което използвам стик кремообразни сенки в перлен цвят шампанско, просто като основа. Върху тях ще наслоя от същите сенки в светло-лилав нюанс, който ползвах и в началото. Ще ги нанеса с пръст, като по този начин получавате максимално силна пигментация, за които и цветове сенки да използвате. Върху него съвсем лекичко, точно в центъра на клепача, добавих и от сребристите сенки, но нямам клип за това. След което леко преливам отново с тъмно-лилавите сенки в началото и края на окото, и ако е необходимо, сгъвката на клепача, където нанесох бежовите сенки. Най-светлите бели перлени сенки в палитрата използвах точно във вътрешния ъгъл на очите. Нямам клип отново за него, но можете да видите ъгълчето на очите, че е по-светло. След което нанася много тънка линия, гелообразна очна линия с помощта на четка, и преминавам към миглите, където първо ги извих и добавих спирала. Използвам новата Lash Sensational маскара, която придава хубав разделен вид на миглите, както и обем, така че не се налага да добавяте изкуствени мигли, разбира се, можете и да го направите по желание. Добавям и надолните мигли, за да подчертая очите още повече. И след което преминавам към лицето, използвам новите Strobing Sticks. Има ги в два цвята, бледо-розово-шампанско и един леко златист нюанс, но тъй като използвах лилави цветове за очите, исках да ползвам нещо в същата гама, затова и избрах да ползвам бледо-розовия стик. Нанасям го с пръстите, като текстурата му е кремообразна и много добре се слива с кожата и придава много нежен сияен вид на лицето. За този грим избрах да използвам само стробинг стика, тъй като такава е тенденцията за момента. Нанасяме само хайлайтер, по този начин правим скулите ни да изпъкнат, а и с такъв силен грим не е необходимо да слагаме руж. Това са и трите червила от новата серия Loaded Bolts. Чудех се кой цвят да избера, но реших, че този наситен винено-червен цвят ще контрастира най-много с сенките на очите, и комбинацията много ми хареса как се получи. Мисля, че е идеална за предстоящите празници и ще се радвам да чуя в коментарите дали вие бихте си направили такъв грим и дали бихте съчетали опушен грим на очите с тъмни устни.
Ето така нанасям аз червилата, когато са с тъмни цветове, за да издържат най-дълго. Нанасям ги директно, след това използвам четка, за да очертая устните и след което попивам с салфетка първия слой, за да премахна излишното количество, след което добавям отново втори слой и от цялото наслояване получаваме супер дълготраен ефект, а и самата текстура на червилото е матирана, но пък супер комфортна, хидратираща върху устните. И така изглежда завършения грим. Ще се радвам да разбера в коментарите дали ви е харесал. Ако е така, ще се радвам да се абонирате и да ви видя скоро със следващото видео. Това е всичко от мен, до скоро!